Вода. Свършите, като приключите с намирането, се свете стане. Давай! Айде, ме виждам! А китката е слаба! Мариана, нищо не виждам, съчмимам ляс тука. Той не е сложил, забравя. Ти да не ми за мен да не ми сложи, бе. Няма ги напиле. Аз го не ви тука. Не се притеснявайте. Ами няма бе, пиле. Гледам какво става. Янко, засичай. Слагай, да. То не е. Той засича. Дига. Слагай. Само съчми има. Махай пясъка. Борис Сьо. Снимаш ли? Който е готов да дига ръката и да се обажда. Трети номер. Гребеш водата. Няма къде